Traversa la după. Има 3 дупки. Е, сега. Хоп. Ай, браво, браво. Как точно страх, даже от страх? Айде, бак. Айде, бак. Браво. Ей! Ей! Браво. 3 traversa. Има 2 дупки там. Тук 3. Ей! Хоп. Пес. Ай сега. Ей! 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 Айде си каперело грас. Бе се заруби. Сега няма мога да ги скара. Как моя ще ги скара. Ей! Хоп! Тати, он синджир дали е тук? Кой синджир? Он къде го кара тук за... Бе, бай! Браво! Браво! Ес! Ес! Ай сега! Браво! Браво! Издърпа ги. Айде бак! Ай! Браво! Айде, бе, бай! Браво! Е, сега! Оп! Оп! Ак! Ак! Браво! Да спирам ли или? Спирай.